Това ден продължава, уважаеми зрители. Доцент Татяна Бороджиева и доцент Милен Любенов са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Нова седмица, нов късмет. Дали ще го видим обаче този късмет, аз не знам. Защото в момента тече, между другото, изпълнителна комисия на ГЕРБ. Казвам го на нашите зрители. А в 12 часа е планирано изявление пред медиите. От поканата на ГЕРБ към ППДБ до сега валят сякаш условия от страна на ППДБ за това при какви условия ще седнат, пък ще говорят кое е недопустимо и допустимо за тях, в което няма нищо лошо. В крайна сметка те изгубиха много, за да поставят сега условия. Чуде се обаче защо условията се поставят преди старта на разговорите и дали това няма да е предизвестен край изобщо на незапочващи преговори. Доцент Бороджиева, като има дама в формата. Правила на водене на преговори. Има и от тези правила такива, които са доказали, че по-скоро водят към успешен край на преговорите и такива, които показват, че не могат да се стигне до успешен край на преговорите. Това, което казахте за поведението на Продължаваме промяната, по-скоро ни отвежда към правилата, които за водене на преговори, които доказват, че такива преговори или не могат да се състоят, или не могат да завършат ефективно. А може и трето. Може да няма желание изобщо да започват. За да се стигне до подобен начин да се водят или да се води разговор за преговори, разбира се, че един от аргументите би бил възможен аргумента, че няма желание. Според мен, аз продължавам да твърда, че става въпрос за една символна битка. Продължаваме промяната, след като няколко пъти не успяха да вземат първото място в изборите. За тях е ключово важно, символично, общественото мнение да им даде първото място. Да каже, тези са правилните, тези са, които наистина водят промяна, тези са различните, те са тези, които ще кажат кои са добри, кои са лоши. И това е по-силен аргумент така да се процедира към преговорите, отколкото всичко друго. Макар че чисто електорално, и с това свършвам в момента, чисто електорално, според мен, те имаха по-голяма загуба на електорат след като им падна правителството, след като бяха първи, отколкото след сглобката. Може би греша, но колегата може да ме прави. Доцент Любенов, струва ми се, че изгубиха най-много заради спойката с ГЕРБ и Пеевски, но да, основно тогава, с ДПС. Тогава загубиха половината от своя електорат. 300 хиляди гласа, ако след правителството на Петков останаха втори. Имаха около половин милион само промяната. Да. А по отношение на преговорите, на тези условия, които валят, наистина пак казвам, всеки има право и с оглед на големия удар, след едно управление и загубата на толкова много гласове, логично е да имаш условия да си категоричен в това дали ще влезеш с един или с друг в коалиция. Обаче, защо сега в аванс, защо това не се комуникира на масата? Аз мисля, че за да имаш успешни разговори изобщо за започване работата на парламента и за сформиране на някакво мнозинство, те трябваше да бъдат водени в по-широк формат. Широк формат? Двете формации сега какво решават, ако се съберат? Нито дават решение на въпроса за избор на председател, нито за сформиране на мнозинство, защото техните гласове очевидно не достигат. Ето, например, от онзи ден и Има такъв народ и БСП категорично заявиха, че ако предложението за председател на Народното събрание генерал Атанасов, те няма да подкрепят такова решение. Така че разговорите трябва да се водят между тези политически сили, които са склонни да формират някакво мнозинство. Аз не съм сигурна. Вие смятате ли, че ППДБ ще бъдат единни в позицията си генерал Атанасов да стане председател на Народното събрание? Дали случайно Борисов гледа към генерал Атанасов като как хвърля ръкавиците? Аз каза, ето аз премиер, генерал Атанасов председател. Аз мисля, че това беше поредният опит за разлом в редиците на Продължаваме промяната Демократична България, защото те на практика се разцепиха миналата седмица при гласуването за председател на Народното събрание. Защото ако бяха подкрепили предложението на Има такъв народ, зад което първоначално застанаха и Продължаваме промяната и Демократична България, днес нямаше да водим този разговор. Президентът щеше да е започнал своята работа. Но Демократична България, така като че ли се подадоха на тези внушения на ГЕРБ, които няколко дни упорито говореха, че ето вече заедно с Възраждане, Продължаваме промяната, Демократична България формират мнозинство. Което, нали, по всички правила на политиката и на политологията няма нищо общо
едно гласуване по конкретен въпрос, дори за избор на председател на Народното събрание с формиране на мнозинство. Така че това по-скоро предложение, ако има наистина такова реално предложение, за което обявиха доста медии за генерал Атанасов. Е провокация по-скоро, отколкото... Абсолютно провокация. Доцент Буруджиева, съгласна ли сте? Между другото, признавам си, помислих си абсолютно същото в момента, в който разбрах и научих за това предложение от Борис. Че това не е случайно и че в крайна сметка изглежда по-скоро като провокация. Вижте, когато става въпрос за опитни политици, защото Борисов е такъв, не трябва да... Действително трябва много сериозно да подглежда, да анализираме за какво става дума. Там случайности много, много, много рядко са изключени. Трябва да е някаква много катастрофична ситуация, в която самия лидер да трябва адхок да реагира. В случая няма такава катастрофична, той не реагира адхок, така че за случайности също съм съгласна, не може да става дума. Ясно е, че има различия в повечето гласувания, даже не само в това от миналата седмица. Се вижда две групи, които гласуват по различен начин. Те малко се размиват или се трансформират при различните гласувания. Виждаме, че в продължаваме промяната няма единно гласуване. Това е по-важният извод, ако мога така да се изразя, за тези 2-3 седмици. И от тук логично е да се търси разлом при тях. Сега, според мен, това предложение не може да го възприемаме и сериозно. Просто е тест. Да им покажат колко не са единни и колко те самите не са заедно. По-скоро, отколкото да измучи нещо от тях. Сега, според мен, двустранните преговори имат следната логика. Съгласна съм, че когато се търси мнозинство за избиране на председател на Народното събрание, няма никакъв смисъл само от двустранни преговори. Но, тъй като зад това мнозинство ГЕРБ през цялото време търси мнозинството на правителството. Той казаха, мнозинство за избор на председател означава мнозинство за правителство. Иначе не се съгласяваме, нали, на тази крачка за избор на председател. Следователно, логиката двустранни преговори е да се покаже и категорично да се докаже ПП-ДБ саботират ли съставянето на правителство сега и те ли са тези, които ще ни заведат на изборите или не. Защото целият разговор, даже още от предизборната кампания на ГЕРБ на здраве, е в тази посока. Имаме задачи пред държавата, ето нашите предложения как да ги решим. И вижте сега поредния аргумент, кой не иска да се решат тези проблеми. Защото това ще бъде следващото отиване на избори и колко още пъти ще се подкрепят хора, които не желаят да се решават проблемите ти. Те ще отидат почти като Тръмп. Помните последната седмица на Тръмп какъв беше апела. Те не идват за мен, те идват за теб и само аз съм преградата. Същото горе-долу ще се разиграе. Доцент Любанов, съгласен ли сте? Как ви изглежда на вас картината? Ами аз също си мисля, че дори да се стигне до такива разговори, те няма да произведат нищо. И това го видяхме и през последните два дни. В събота беше отправено предложението, днес е понеделник. В рамките на тези два дни се разменяха единствено Facebook статуси с поставяне на нови и нови условия. Така че на мен ми се струва, че всички политически сили, почти всички да не кажа, по-скоро търсят начин, по който да обяснат кой е виновен за отиването на поредните предсрочни парламентарни избори. Не виждам вариант за стабилно мнозинство. Дори те знаят, че отиваме партии на избори, обаче в момента надиграването е виждаме, кой да излезе виновен, за да не загубят или да не си спечелят на навлекът яда на избирателя. Тупане на топката, печелене на време. Едни партии искат да спечелят малко повече време, вероятно, за да мине 16 януари да бъде избран нов главен прокурор. Другите пък се опитват или пък изчакват решението на Конституционния съд във връзка с касирането и във връзка с касирането на изборите, защото влизане на величие в парламента, това веднага ще промени картината и дори четиропартийна коалиция трудно би се сформирала при 9-партиен парламент вече. Извинявам, че те прекъсвам, то ще промени картината и за избор на председател на Народното събрание, ако се върнат правомощията на президента, защото няма да го има този списък и ще вземат и ще изберат най-накрая. То стана ясно, че това ги тревожи всички, кой ще бъде следващия. Това е много им решение. Много е смешно, защото ние гледаме към тях и гадаем дали ще има мнозинство, а те
не избират председател, защото следва още един служебен премиер по техни сметки и не искат защото да... Защото знаят, че отиват на избори. Да, да. Но това е игра с нулев резултат, защото цялата тази постановка театрална още повече отблъсква избирателите, защото хората не са наивни, те виждат, разчитат, могат да разчитат сигналите на политическите партии. И ми се струва, че в крайна сметка едни нови избори, когато и да са те, вероятно и това тупане на топката се дължи и на желанието да не са зимата, ако могат да бъдат през пролета. Но това не мисля, че по някакъв начин ще се отрази на избирателната активност, дори напротив. И ще донесат ли нещо ново изборите? Ето пореден въпрос, който става клише, ама то наистина вече се питаме това. Идват това е избори, новото, от това. Стават все по-раздробени партии. Е парламента и в този смисъл все повече малки, нови или странни субекти имат възможност да влезат в Народното събрание. Все по-трудно ще става управлението на държавата от там насетне, защото не е случайно в демокрацията се управлява с мнозинство и стабилността на това мнозинство се гарантира от силата на партиите, които го формират. Така че, колкото те са по-слаби, толкова по-малко може да очакваме стабилност в управлението. Но, според мен, се търси вече ефекта не просто на разбирането, че лоши, добри, ама при ГЕРБ си беше поне стабилно и знаехме, особено в фискалната сфера, така, защото имаме сериозни проблеми с бюджета, трябва да си го кажем и хората трябва да знаят, че има много сериозни рискове. И да знаят, че следващия бюджет за година най-вероятно няма да се приеме до края на тази. Няма да се приеме и най-вероятно ще трябва да е по-рестриктивен и така нататък. Нали? Но този разговор те първо ще го води. Това, което искам да кажа е, че най-вероятно ще се търси неосъзнатия аргумент вътре в главата на избирателите така да се формира. Колкото продължавате да гласувате за тези, толкова е сигурно, че ще продължавате да ходите на избори. И в един момент проблема в едни избори не винаги е колко ти е подкрепата. Проблема в едни избори е да не ти се избуши твърдия избирател и заради някакъв аргумент просто да не отиде. 10 000, 12 000 да не отидат заради този аргумент, това вече може да създаде абсолютно различна картина в следващия парламент. Колко скоро очаквате промяна на политическия терен през гледната точка на това да се появят нови политически субекти? Вчера, между другото, ето Кузман Илиев е регистрирал нова формация, която се явява на хоризонта. България, може да се казва тя. Говорим не само за тази формация, говорим и за проект на президента, който 26-та година му изтича мандата. То ни омръзна даже да говорим за този президентски проект, защото го говорим от 3 години вече. Но последната една година сякаш все по-активно забелязваме по поведението на президента, че това влиза директно в политическа конфронтация. Очевидно е, че със същите играчи не можем да очакваме различен резултат и при нови избори. Трябва някаква промяна с нови политически субекти. Сега дали това ще фрагментира допълнително партийната система, което изглежда твърде вероятно. Колкото повече субекти се появяват... Да, въпросът ми е дали обаче ще могат да консолидират подкрепа тези новите политически субекти, които се появяват? Единственият така субект, който може да консолидира някаква по-сериозна подкрепа с оглед и на неговия все пак личен рейтинг, това е президента. Да. Други играчи, поне на този етап на политическата сцена, които имат авторитет да излязат и да направят сериозен пробив, така както 2001 година Сакскобургготски или 2009 Борисов на базата на своя огромен авторитет консолидираха и то значителна подкрепа, няма на сцената, така че такова нещо не можем да видим. Но президента, ако все пак при едни предсрочни избори реши да напусне президентския пост и да се яви на едни избори, това вече би променило значително картината и нагласите на избирателите. Сега в каква посока ще бъде промяната? Да, може да намали партийната фрагментация, да се състави по-лесно някакво мнозинство, но какъв ще бъде вече крайният ефект за
изобщо за парламентарната демокрация у нас, дали няма да отидем в някаква по-авторитарна посока. А това не можем това да вече, кажем от сега. Това да. Вече е съвсем друг въпрос. Обаче аз нещо друго искам тук като нюанс и ви давам думата, доцент Буруджиева, просто и вие да вземете отношение. Личният рейтинг на президента, т.е. на човека, заемащ този пост в президентството, е един, когато е в сградата на президента. Обаче имаме примери, веднага щом напусне този човек сградата на президентството, личният рейтинг изведнъж нещо се случва рязко с него и почва да спада. Ще ви кажа защо. Когато говорим и за Сакскобургготски и за Борисов, който много се постара, между другото, той много медийно работеше, за да изгради... Кой от двамата, Борисов или Сакскобургготски? Сакскобургготски дойде на така един друг, на една друга вълна. Различно. Той различния, да. Абсолютно различния, който има едни връзки и възможности и да, може да гарантира едно друго развитие на България. Борисов се посреща чисто медийно, той да се изгради не през институцията, просто не институцията да му го изгради, не той да е институцията, а той да е личния харизматичния образ. Докато президентите и единия, който се впусна в политиката и сега втория, който верно го коментираме твърде дълго, но той, както се казва, предпочита това кресло, там положението е по-друго. Там личният рейтинг, нямате личен рейтинг. Там личният рейтинг е институционален едновременно с това. Не бива да забравяме, че самия факт, че си президент, няма президент с нисък рейтинг, който започва. Нали, всичките... Това е една институция, която в съзнанието на българския избирател е съвсем различна от другите политически институции. И когато те излизат на политическия терен, те застават в едно конкурентно поле с другите политици по съвсем други варианти. Това е все едно успешен кмет да се кандидатира за президент. Различно е. И единия има рейтинг и другия. Но просто става въпрос за различни позиции. Така че от едното поле на политическо съревнование отива не в персоналното поле на съревнование. Той отива в листите. Той отива в партиите, които се съревновават. И затова се получават такива по-странни резултати. Аз лично не мога да преценя как ще се развие един такъв бъдещ евентуален проект. Не за друго, а защото освен партиите, които в момента са на терени, откъдето той може да измуча този, да засмуча по-скоро, да увлече този бъдещ несъстоял се проект някакви избиратели, той би могъл да дигне активност. И сега тук вече аз не мога да преценя колко, но при всички положения, както каза колегата, фрагментацията ще се намали. Сега, за мен обаче, трябва специфични условия, за да може това да стане нещо сериозно, като участва в избори. В момента такава е ситуацията с международната обстановка, с това, което се случва в България, че се е задействал един комплекс на българина, който в момент на криза, в момент, когато просто не знае кой и как и се чуди как да се ориентира, за кого да се лепне и кой да го защити и кой най-добре ще го опази. Нарочно така се навеждам, защото ако си спомняте, не случайно и Тодор Живко, кога дайте ние се наведем, бурята да мине. Това е обичайното състояние на българина. Високите довари, да се закрепиме ние вкъщи, а път дори да падне на съседа там нещо да му. Такова важното е, нали, да градушката да мине и да оттрепе на съседа нивата, а не моята. В тази ситуация българин не желая да взима радикални решения. Просто не желая. И го виждаме. Нито участва, нито иска да е активен. Нямаме вълна, нямаме тежка радикализация. Нямаме... То вече няма и срещу... Кажете ми срещу алтернатива, кого? Не сте убедена, че ще се консолидира подкрепа? Не съм никак убедена. Не съм никак убедена. Просто трябва да малко да се изчисти поне международната обстановка, да е ясно, да се казва структурирането на силите там, за да можем да изберем и ние като българи ситуация. Доцент Любанов, финални думи. На къде бихте отправили фокуса? Към по-близко бъдеще, т.е. избора на председател и това цялото буксуване, блокаж и безобразие? Или по-далеч? По-далеч, разбира се. Очевидно е, че имаме кардинална нужда от промяна на политическите елити. Въпросът е, че тези политически елити ги излъчваме ние, нали, обществото по някакъв начин. Така че да. В някаква степен заслуга за тези политически елити всичко имаме ги и ние. Имаме и ние като избиратели. Да. Така че да очакваме някаква, кой знае каква съществена трансформация в качеството на политически елит в следващите години, ми се струва малко пресилено. Но просто все пак
трябва политиците да подхождат малко по-професионално към своята дейност и да забравят за тези лични интереси, дори би ги казал. Даже не партийни интереси. Защото виждаме, че тук през лични интереси натоварват редица партии, лидерите, влизайки в различни стратегии за оцеляване, вредят не само на собствените си партии в крайна сметка с намаляване на изборна подкрепа, но и разрушават структурата на политическата система в страната. Благодаря ви. Финално изречение, доцент Буруджева. Изречение. Както се казва, отиваме на избори. Това е сигурно. Кога ще бъдат, не е ясно. Благодаря ви много. Благодаря ви. До нови срещи с вас. Ще видим тази седмица дали ще се отпуши този български парламент и дали депутатите ще започнат да работят или ще предпочитат да си мерят егото и да си взимат заплатата. Реклама.